показа сметището, което влиза в къщата ми вътре, знаете ли какво направи? Нищо. До сега няма нищо. Нищо. Отиде си, направи конструктивен протокол на законна сграда, направи незаконна, ето го там отсреща и накрая каза, за сметището, не съм, ще видим какво ще го направим. То сметището няма... То сметището, два пъти ви казвам, че ще го изчисти. Нерегламентираното сметище. Нерегламентираните. Това е въпросът за... Аз мисля, че господина тук правилно каза. Ние сме го решили и ще стане. Не знам защо не питат само. Защо не допитаха хората? Защо не направихте допитване? Съгласно срока. Решили ще стане. Значи ние искаме или не искаме, то ще стане. Прича това нещо. Едно допитване да се направи до хората. Нали това е допитването, колеги? Всеки един по-отделно едно Не регламентираните сметища как ще се рециклират. Там едно перило имахме на реката. И това перило го затрупахме с буклук. Ще си мериш. Нали така? Контейнерите до стадиона горят всяка наша. Кой ги пали? Някой. Кой ги пали? Да не е дошъл някой от София да ги пали. Кога ги палят? Нощно време. Защото има режим на тока и не светят улиците. Ние знаем защо ги палят. Господа ромите, приятелите, които получават социалните помощи, отиват да ги роват, да търсят желязо или отпадъци, каквото да било. Хората от Рупци, от Вилна зона, плащат данъци, нямат контейнери при тях. На Рупци има, там не знам какво е, Вилна зона. И Рупци, Вилната зона са освободени и да не говорим празни приказки. Значи там, където няма минимално... Ако са освободени, си го хвърлят буклука тук. Влизай. На вилите, аз имам вила и си плащам данък и не ходя там. Аз имам колиба, която е съборена също, плащам данък. И наследствените 3 къщи и живея сама. И каква е разлика на такси? И си плащам навсякъде. Не, разликата в таксите каква е? Никъде. Никъде. И айдете горе да видите на Вилна зона в гората. Какво е сметище? Ама кой го направи? Ние не сме го направили. Това е от вилите хората. От Рупци идват с колите, стоварят се. От София пристигат и изтоварят в нашия контейнер и печките. Буклуджийско се. Навсякъде. Някой да е отишъл тук отдоле в квартала, където при училище, конкретно при училище. Защото ние седим повечето долу, ама на мене ми се налага да идат някой дете, инжекция няма кой да направи инжекция на болница. Може ли да кажа? Може. Значи, във връзка с тия такса смет, Вилната зона, Рупци и всичките колиби, те са 12 махали, Паничи, Щалемицата. Там, където няма съдове, там са освободени от такса смет. Единствената такса смет е, защото е деклариран жилищен имот и тя е минимален промил по закон, защото ако греша нещо, господин Дамел ще го поправи. И защото има ли жилищна сграда, значи някой някъде отива. Къде му отива сметта? В тази дължина, която говорим ние. За това е това нещо. Но ние не можем да се справим, да отивам да изчистим всичките случаи. Гробището се смет идва на сами дупката там. Или идва. Кой го фърля в гробището? Ами не съм аз отишла да си изхвърля буклука при положение, че се го изхвърлям на контейнера. И аз не съм. Ама да ми дойде водата от един път и да ми се стовари на вратите, самия кмета идва да го чисти. Него съм викал. Сега имам проблеми и с водите, и с не знам какво си от това, защото съм на входната вода на село. И плащам данъци и живея сама. И сметки и така. Това са за неща, защото много години не е правено нищо. Нищо не е правено. А за съжаление Глъжен е бил първото село, което това сметище как е узаконено не мога да кажа, но аз имам спомени, защото вече съм на 70 години, не съм на 25.
но имам спомени от времето, когато беше кмет Дялко Генчев, как застана на пътя да не пуска автомобилите да отиват да правят това смет. Жива верига беше. Жива верига. И кмета застана там и го арестуваха и го скараха в полиция. И ние трябваше да отиваме делегация да освобождаваме кмета от това, че е спрял да не идва буклука на горска територия. Това не е спомен, това е истина. Аз отговаряла за детско заведение 35 години. Сега, искам да попитам, ще се събира ли смета от селото, когато трябва и както трябва, не да мине трактора през селото и половината бутилки да останат по моста, изсипали се и аз отивам да ги мета. Мета ги в стъклата, че хората ще... Не, просто не разбирам. Това е с тая смет. Да се събира тая смет и да се откарва където трябва в това депо. А не да стои тук отгоре, да стои там отдолу, да стои не знам къде си на този мост и на другия. Елиминативните сметища ще са по-чисто. То ще от тази година започва. Това трябва да се направи от другия месец, че почна да се почиста сметища. Всички сме ги картотекирали и ще ги почисти. Въпросът е друг. Вие, които сте събрали и тия, които ги няма, да се малко да помислят и не на както на всеки му е удобно да излезе и да го хвърли в реката или най-близката дължина, при положение, че тук има достатъчно съдове, където може да се изхвърля... Училището, каквото е... Достатъчно съдове има, само че трябва да изхвърляме в тях и достатъчно често се почистват от фирма. Защо трябва да се изхвърля така при положение, че има кошове? При положение, че минават тия от там да се взимат от кошовете. А те се трапват всичко, даже умрелите животни и в контейнера. Кажете ми колко пъти някой от вас е видял кой си Иван Иванов, че си е изхвърлил някъде и е дошъл на кмета и му казал, видях, че този и този си изхвърлил. Аз съм му казала преди години, Христо Славейски носеше един чувал с буркани и каза после на кмета, отиде на мост, изхвърли ги във водата и викам, Христо, защо, къде носиш тия буркани? Ще ги хвърлим, казва във водата, викам, защо има, викам, тук контейнер? С извинение на една псовня тегли, еди какво си, отиде и ги хвали, аз се прекръстих и се почудих и станах на кмета. Ако има по един пазач тук там да ги спират, но това трябва трябва да всеки контейнер. Един проект какво? Аз живея на входната да стана село. Отгоре идва водата с буклука от град. Да говорим за проекта, да не говорим за проекта. Ще събере буклуците нагоре. Ако е проблема, лесно може да се реши. Нека да направим инициатива. Ще си направим селото, ще съберем, ще го изчистим. Ние ще го изчистим. Проблема е с съхранението. Хората им, като ги натрупат там и не изкарат буклука от контейнера или около контейнера, защото 50% е около контейнера. Ама, госпожо, преди една година няма. Внука ми е на 20 години. Отиде да види, че жена беше се хватила и смоса, не знам в носа ли подносия. И той тича и пада на контейнера. И се трязва ръката, зрил педаци там. На стъклата, които виждат хората и кетите, когато се слагат който има някакви други въпроси, ще се приключат ли тия мърсоти на тия нерегулярни? Нали това е целта? Така, другото, още един въпрос. На нас ни беше казано, аз не съм била пред, че ще се отнема от земята за път. Кой ще им плати тази земя? Питаме. Истина ли е това и какви са условията? Защо не кажете на тия хора? Кажете, госпожи, господа, вие като имате там земя от пътя, от главния път до самото сметище, ще ви се отнеме от земята, какво ще се прави с нея?
Тук госпожата Андрушко Лазарова, началник на Общинска собственост, тя ще каже. Значи ние правихме една среща, аз не знам ти беше ли на срещата, Стоян е там протокол, се види. Нека да кажа, вие сте казал на кой човек точно колко метър са. Да, има ли? Защото и сега получих. Я ги прочети, защото ето какво става, че някои тогава дойдоха на половина. Те, че бяха покани също обратни раз. Ами той имаше 3 мероприятия този ден. Аз предлагам, ако има такива хора разстояние, след това само за половин час, само с тези хора да се приходят. Няма смисъл с всички. Да, на всички хора. Те са 30 човека в пътя и на всеки може да се каже каква част от пътя са. Значи те не се отземат цели имоти, а се разширява пътя с по 2 метра и се взима по 10 до 100 квадратни метра, зависимост от имот. Не знам, това нещо не мога да кажа, но вие така като че само от общината ще се кара буклука. Защо Ябланица тогава ще си кара буклука, като тя е друга община? Че щяло да им е по-ефтино. Какво ни интересува на община Ябланица ще е по-ефтино? Ще си направят там. В Ябланица... Си карат директно, госпожо. Да си го карат където, защото тук да го не докарват. Те не са от нашата община. В другите общини, Луковит, Троян, ще има ли претоварна станция? Луковит там е депото. Не Луковит. Троян си има депо. Не, като в нашото село, къде друго место ще има така претоварна станция в Ловешка област. Само в Ловешка, защото е най-далече. Да, Троян е близо до Луковит, значи няма да има. Троян си имат регионално депо, те се отделят. Значи тук участват. Луковит има Червения Бугарчи също не участват. Имат си там. Луковит, Роман, Червен бряг, Ябланици, те. Значи Ябланица са по-богата община, що може да си карат направо в Луковит, а Тетевенската е бедна и не може направо. По-близо са, госпожа. Защо? Колко километра е? 12 километра е разликата. Сега нека да се... Да си кара и Тетевенската община направо в Ако това, както казва кметът, е за добро, да се почисти това сметище и да се такова, ние сме за. Но въпросът е да няма други околни сметища. Самият терен, на който ще се изгради претоварната станция, в момента е едно огромно нерегламентирано сметище. И това в продължение на 3 години, всяка година го чистим този терен. Това е весело. Когато се изгради това и се насипе този терен и се асфалтира, мисля, че няма да така, ще бъде и се огради и ще има денонощна охрана. Казах ми го вече. Колеги, значи, вижте, може да си говорим до утре цял ден. Значи, не случайно тук датска фирма е разработила този проект. Разберете, това се работи 2 години вече, откакто сме, значи и повече, ако се не лъже. Нали? Тази датска фирма е всеки месец в България постоянно е тук и най-добрите решения са взети. Това кой откъде кара преценено е, ние сме най-далече. На нас най-много ни струва буклука, дали е от Тетрен, дали от Гложене или от Чернев. Най-далече сме от депото. Решено е в национален мащаб, че в Луковит ще бъде депото и събира 5 общини. Така както Ловеч събира от няколко общини. Троян също. И да го мислим, казвам го, това е най-доброто решение за сега. И ако не го направим, то ще бъдем, дет се вика, укорявани от бъдещите поколения. Казвам ви го това нещо. Трябва да го направим. И то трябва да се направи така, както е проектирано. Не да правим и няма да правим български работи, защото и кмета ви каза. Има си наблюдатели, които